Ко правиш там, бе? Ко правиш там? Радвам ми се. Майко мила. На 17 ще видиш какво ще ми се радваш. Оле, ние първи сме. Оле, шампиони сме. Снимай, така. Снимай, апа. Бягай. Ало. Снимачев, ало, какво става? Не те бегай, бе, какво снимаш, бе? Оле, ние първи сме, оле. Ще бъркам. Кога? Вторник. Аз съм... Няма бар. Къде напребирай го, защото... Няма бара, бе. Мач ще го гледаш ли? Еми... Ще моля да го видиш. Ако е рекал Господ, ще го гледам. Той почна. Виж вие на какво се радвате, май. Виж вие на какво се радвате. Чак, полека, бе. Седни. Голямата деца ничего не Опа, полека. Той не може да седи на краката, бе.